какво е отговорността? Всъщност, отговорността е начина ние да отговориме на дадени събития, на дадена дейност, на нещо, което се случва пред нас. Това е възможността всъщност да застанеме срещу съдбата си. Здравейте на всички, благодаря ви, че се включите. Днес ще си говорим за отговорността в живота ни. Затова всеки човек има отговорност и тази отговорност е с това какво е желанието му да отговори на дадена ситуация. Тя в самата дума е и закодирано значението всъщност. Какво означава да застанем срещу съдбата си? Тоест да имаме възможност ние да платиме съдбата си или кармата, изток наричат народите карма. Ние го наричаме с думичката съдба. Всеки човек си има някаква съдба, тя е строго така закодирана, написана и всеки човек с живота, който живее, той всъщност буквално прави така, че да може да си плати съдбата, да направи така, че да изчисти съдбата си. Е, за тая отговорност става на въпрос, в която да имаме силата и най-вече енергията, защото трябва да се случи плащането. Да застанем срещу съдбата си, понякога съдбата ни е тежка. Защо? Защото ние непрекъснато сме в една вибрация. Вибрацията какво означава? Дуалността, в която живеем. Отиваме нагоре, отиваме надолу, отиваме нагоре, отиваме надолу. И в тази вибрация е записана нашата съдба. Нашата съдба е тази наша отговорност, с която ние да работим, за да може да изчистим. Какво означава това? Някой човек ни пита нещо. Ние означава как ще му отговорим. Тоест каква е нашата отговорност към това човекът какво ни пита. Много често този човек е пратеник на божествените енергии, за да може ние да разбереме с какво да работим. И всъщност тук е интересният момент, в който ние отношението ни към действителността, към човека, към събитието, към това какво той предизвиква в нас е всъщност плащането на тази съдба. Това е нашата отговорност, която всъщност ние може да направим като избор, който взимаме в този живот. Добре, здравейте отново на всички. Включвайте се, задавайте въпроси за отговорността, за това как, примерно, се случва така, че ние може да промениме съдбата си. Това се случва, когато ние поемем осъзнато и разбереме повече за нашите отговорности. Както споменах, идва човек с определено действие към нас, ние отговаряме. Всъщност може ние въобще да не отговориме, защото реално погледнато това се нарича безотговорност. Тоест, без отговор остава действието, което обаче в случая е предизвикано. То е съдба. То се случва към нас. Ако ние с лека ръка го отхвърлиме, това означава, че не получаваме оценка, за да може да си платиме съдбата. Затова лично от моя опит знам, че всяко нещо, което ми се случва, то е предначертано. То е написано така, че аз да дам някакъв отговор. Тоест, аз да имам някаква отговорност, аз да поема съдбата си. Много често се получават естествено и хубави, и не чак толкова хубави неща, защото аз ви споменах, ние се намираме в тази вибрация. Затова понякога, когато ни се случват хубави неща, ние плащаме естествено и се наслаждаваме на живота, но понякога, когато имаме лоша съдба, нещо, което трябва да отработим, е хубаво да наистина да си застанем срещу съдбата. Защо не е хубаво да изпитваме страх? Защото когато изпитаме страх, той много често е породен от незнание или от неосъзнаване на нещата, които се случват в тази съдба. И това е записи, които са подредени или в този живот, или в минали животи. Тези записи всъщност може в животите ни непрекъснато да се повтарят. И в крайна сметка човек може да си мисли, че
говорейки с друг човек, няма смисъл да говори с него, защото той няма да се промени. Всъщност смисъла на идеята е, че ние винаги се променяме. Тоест, някои хора се променят по-малко, по-бавно, други се променят по-бързо. Това всъщност зависи от осъзнаването на човека в момента, в който се намира. Добра вечер пак на тези, които се включват. Говориме си за отговорностите за живота, за съдбата, как реално погледнато реагираме към съдбата, към начините. Дали е добра съдбата или не е добра съдбата, наша отговорността и всички събития и хора, които ни по някакъв начин срещаме, това е само защото ние имаме работа с това нещо, с тези неща, с тези ситуации, с тези хора. Представете си каква ще ни е отговорността към държавата. Ето, идва човек, хубаво, ние му отговаряме или не отговаряме безотговорно. Каква е обаче въпросът на държавата към нас, т.е. какво иска държавата от нас? Когато се намираме в държава, ние имаме отговорности към нея. Тоест, ние трябва да отговориме към държавата. Много често, когато хората не гласуват, всъщност това е нашата отговорност към това какво иска държавата към нас. Помислете си колко е избирателната активност в България и дали другия път да гласуваме. Защо? Защото тогава отношението към живота ни като цяло, отговорността, отговора, който ние даваме, всъщност е без отговор. Ние си мълчим. Да, замълчание не получаваме, как се казва, бомбони, не получаваме похвали. Защо? Защото смисъл е на оценките само ние, които си дадем и този, който ни е направил. Той може да ни оцени. Не другите хора, защото те не знаят в каква система, в каква кармична зависимост, в каква съдба участва всеки един от нас. А ние се намираме в непрекъсната игра на преплитане на съдби. И много често се променят програмите, които от един човек към друг човек, реакциите, за да може всеки да си вземе, урок. Кое е най-важното нещо, което да знаем, е наистина да постъпваме към нещата без страх, защото страха означава да вкараме нашата енергия в бъдеще. Ако усещате, че реално погледнато страхът е породен от нещо, което се е случило и се появи този страх, това означава, че най-вероятно сме го преживели в минал живот. Когато е породено от незнание, от липсата на осъзнатост, това означава, че този страх е наш страх записан, който най-вероятно ще се случи в бъдеще. Точно поради факта, че минало и бъдеще не съществуват, а ние всъщност реагираме на ситуациите тук и сега. Записите, които имаме на база това, което сме, всъщност нашата отговорност към нещата, които се случват в живота, характеризират и описват нашето бъдеще. Затова е изключително важно всеки един човек, всяко действие, ако искате всяко животно и нашата реакция към това животно. Ако сме свързани към материята, по един или друг начин, това означава, че първо, нали, това означава, че ние омаловажаваме принципа на нашето съществуване, на това как е възникнал човека и всъщност ние не разбираме и не осъзнаваме, че има невидим свят и че има божествени енергии, които всъщност управляват човека. Ако човек си мисли, че той всъщност управлява нещата, по-добрият вариант е по някакъв начин да разбере, че има и друга гледна точка, че има едни други енергии и сили божествени, които всъщност правят така, че да има причина да се случи нещата. Защо? Защото ние на физическо ниво сме проекция. Тоест има причинен свят, има духовен свят, има ментален свят и чак най-накрая ние се явяваме като проекция. И тази проекция, всъщност, ако ние си мислиме, че тя взима решенията и че от нея зависят нещата, пропускаме всички останали нагоре. И ето тук е точно отговорността. Отговора на това, примерно,
ако държавата ни пита и иска към нас нещо, тогава има и една друга невидима сила, която всъщност иска от нас нещо. Да кажем, душата ни. Над нея има божествени енергии. Представете си, Бог иска от нас, този, който ни е създал, Творец, Създател. Той иска от нас дадени неща и ние, каква ни е нашата отговорност всъщност към това, което иска Той. И Той какво иска. Защо голяма част от хората не може да влезнат в това и да разберат всъщност какво искат божествените енергии от нас. И това всъщност е нашата отговорност към тези божествени енергии. Ако ние кажем, че те не съществуват, тогава нашата отговорност е свързана с това ние да се хванаме към материята, към проекцията, която се намираме и да не разбереме другите проекции, другите енергии, другите същности. А реално погледнато, божествените енергии искат от нас едно единствено нещо, ние да направим връзка с невидимия свят, с душата ни. Защото душата е посредника между духа и тялото. Чак тогава ще ни се отвори възможност да може да контактуваме с тези божествени енергии. Ето ние отговорността в единия аспект на, както ви казах, на материално ниво към проекциите, които имаме между хората, държавата, всичко, което се случва на материален аспект и другото, което е отговорността ни към невидимия свят. Каква е нашата отговорност към невидимия свят? Как ние отговаряме към невидимия свят? Дали питаме, дали се правиме на всезнайковци, че знаеме нещата или че това не съществува, е само вариант, в който ние имаме блокировка. И тук има разлика между хората, защото те се променят по различен начин. Знаете, ако някой по някакъв начин ви дразни, че не се променя и няма смисъл да му обяснявате каквото и да е, просто знайте, че промяната при него просто е по-бавна. Тоест, това означава, че отговора ви към него, отговорността ви към него е смисъл, който има закодиран във вас, че всъщност и вие сте по някакъв начин напредвали бавно. Или все още напредвате бавно в дадени сфери, ако това нещо ви дразни, разбира се. И то е божествено, защото ние го получаваме като отговор. Ани пише, един въпрос има тук. Ани, благодаря ти за въпроса. Може ли да се каже, че като съм отговорна, си изчезна ми някъде. Може ли да се каже, че като съм отговорна, нещата в живота ми се случват с лекота и обратното? Да, но отговорността означава да отговориш по различни начини. Защото ти ако отговориш по агресивен начин, аз разбирам в твой отговор, че няма агресия, но не забравяй, че ако човек отговори в агресията, той също си получава оценката за това нещо. По същия начин, с лекота могат да се случат на хората и когато отговорят с агресия, но те отиват в едно друго направление. Пак с лекота. Много често, ако не се оправят, много голяма вероятност е душата да не се съгласи с мисията и с това да открие какви са духовните таланти на човека, защото да застанеш срещу съдбата си, да имаш отговорност, означава ти да придобиеш духовни таланти, ти да отключиш природните си духовни таланти. Нали, тогава, както казваш ти, ще се случат с лекота нещата. Да, давам пример. Ако ни звънне телефона и ние игнорираме този звън, защото видим, че човек, който се обажда, не ни харесва, това означава, че ние игнорираме тук и сега. Това не означава, че ние отговаряме. Тоест, това е нашата безотговорност към нещата и ние казваме, аз не искам да го чувам. А идеята на това да ставаме и отговорността променя при нас нещата,
Когато ние отговорим на този човек, ако не искаме да го чуеме, може да му кажем, взимайки разговора тук и сега, че може да го чуеме по-късно. Може да го чуеме след това или да му дадеме отговор, защото ако ние не дадеме отговор, това ще засили нашата безотговорност. А безотговорният човек, реално погледнато, влиза в това невъзможност да опознае цялото. Какво означава това? Това означава, че се отделя в енергията на материя. Тоест, той се привързва повече към материалните неща. Безотговорността е точно това нещо. Човек се отделя, капсилира се по някакъв начин, той не иска да стане съпричастен с цялото. Не иска да стане съпричастен с държавата, с блока, в който се намира, с съседите, не иска да стане съпричастен с планетата, не иска да разбере повече за духовността, за божествените енергии. И всъщност това е причината за образуването на тези рецидиви в нас. Знаете за тези клетки, които са самостоятелни, седат в нашето, свободните радикалите, наречени в нашето тяло, които непрекъснато, поради липса на електрон, всъщност си крадат електрон от другите клетки. Някакви самостоятелни единици. Колкото повече клетки има такива в нашето тяло, които крадат от другите клетки, това означава, че нашата отговорност или безотговорност към другите хора е по-силна. А ако имаме отговорност към мястото, където живееме, района, региона, континента, държавата, езика, народността, планетата, животните, растенията, хората, на планетарно ниво, ако сме ориентирани, това означава, че ние се свързваме с цялото, това означава, че нашето тяло като цяло е цяло, а не е отделно. И тогава все по-малко има такива свободни радикали, които искат да крадат от другите. Защо? Защото разбират, че кражбата не е окей. Тоест, че трябва да бачкаш за нещо, за да посрещнеш съдбата си. Тоест, смисъл е да платиш съдбата си. Това е играта, защото ви обясних миналия път за колелото на самсара, защото ако ние не платиме съдбата си, реално погледнато, влизаме в непрекъснато повторение на цикъла, на самсарата, на колелото, на живот и на смърт, в което няма излизане. Има излизане само ако платиме цената, и то е да застанем срещу съдбата си. Съдбата ни е такава, че Господ или Бог или Твореца, горните енергии искат нещо от нас и ние сме безотговорни. Тоест, хубаво е да вземе отговорността, за да може да служим. Какво означава успешният човек? Успешен човек означава този, който се мисли и е отговорен първо към другите. Голяма част от успелите хора, първото, което правят, това е да мислят как да дадат стойност на другите хора. Ето ви го да мислят за цялото. Кажи ни повече за отговора с агресия. Ако имаш... Да, за отговора с агресия. Като цяло трябва да бъдем позитивни, положителни. Ако имаме отговор с агресия и той ни интересува, това означава, че имаме някакъв запис в нас, в който все още тази агресия седи по някакъв начин и ние негодуваме за това, че другите хора са агресивни. А всъщност, ако имаме чувството, че другите хора са негативни и агресивни към нас, просто знайте, че по един или друг начин това нещо се случва в нашето тяло, вътре. Органите не се разбират. Или душата не може да изпълни мисията, защото душата, смисъла на душата е да се свърже с тялото още когато се ражда. Ако имаме противоречие и разногласие, може да ни отнеме цял един живот, в който душата и тялото не могат да се срещнат.
Тоест душата непрекъснато да иска да изпълни мисията си, да открие духовните таланти, да намери пътя с Твореца, защото и тя е материална, но има и нематериални качества. Обаче една част от тялото или от системите да имат записи, които са продиктувани от програми, които си носим от назад във времето, и тя не може да преодолее съдбата, т.е. не може да преодолее тези записи. Преодоляваме ги точно с тази твърдост, с решителност, с смелост се преодоляват, с храброст се преодоляват, когато застанеме срещу принципи, които ни изпълват със страх. Когато застанем срещу тази агресия, за която говориш, и то не навънка да сме агресивни към хората, а да се изправим срещу тази агресия, която седи вътре в нас. Да си зададем въпроса, защо всъщност се интересувам и виждам повече агресия в хората. В този случай може да работим с много методи. Примерно може да им пуснем на безусловна любов. Даже и да не разбираме какво е това безусловна любов, после да, просто да помислим обстоятелствата, които се случили, или действието, което се случило, по някакъв начин да го подпомогнем да се стане по най-добрия начин за там, които страдат, или за страданието. Всъщност питали майка Тереза: майка Тереза, ще ни подкрепиш ли? Ние сме против войната. И тя казала: няма да ви подкрепя. Защо? Нали сме против войната? И тогава тя им казала: ако бяхте за мира, щях да ви подкрепя. Миналото съм реагирала с агресия. Да, аз го усетих по същия начин. Нещото, което си събрала вътре в себе си с агресия, е хубаво да го махнеш. Да работиш с това, да платиш тази агресия. Защото йога казва, че тези самскарни записи, които се натрупват в нас, те се натрупват в нашето тяло, в нашите органи. И когато реагираме с безусловна любов, когато правим упражнения, те казват непрекъснато, нали, да се правят упражнения, за да може да се махнат тези самскарни записи. Има естествено други методи, енергийни, рейки, по-високи нива рейки, тибетски методи, символи на новото време. Аз работя с радиестезия. Има много молитви, които могат да се използват, защото осъзнаването е нещото, с което човек може наистина да се изцели. Но осъзнаването, приятели, означава първо да приемеш, че всяко нещо, което се случва, то се случва благодарение на божествените енергии, и че всяко нещо е с тяхно позволение. Ако ние си мислиме, че играеме и променяме нещата, то сме в заблуда. Но ако мислиме, че може да избираме, докато божествените енергии правят играта, тогава сме в благодат, защото първо благодариме на тях и след това изпълняваме нашата мисия, т.е. реално погледнато, ние плащаме съдбата си, за да може да се изчистим и да може да излезем от това колело. Добре, благодаря ти. Светлана пише: промяната започва от самите нас, променяйки себе си, променяме целия свят. Посоката е важна, благодаря за темата. Съгласен съм с тебе наистина. Много е важно. Някои казват: аз съм се запътил към щастието, а всъщност щастие няма. Смисъл на играта е пътя по посока към щастието, защото докато търсим и гониме целта или щастието, всъщност ние изпускаме много важни моменти, така че съм съгласен с теб. Наистина, промяната започва отвътре навън, защото ако ние сме отговорни към другите хора и това не ни харесва, че другите хора не са отговорни към нас, това означава, че нещо в нас вътре има работа, т.е. иска работа или отговорност на това как сърцето се отговаря към мозък, как мозъка се отнася към сърцето, какви въпроси си задават и дали са в единство, това, което ви казах. Идва един човек, той ви пита:
Важно е вие какъв отговор му давате. Главата пита сърцето, сърцето пита главата. Главата не отговаря на сърцето. Защо? Защото си мисли, че то управлява нещата. И оттам започва конфликт. Оттам започва сърденето и обидата. Защо? Защото обидата може да остане и тя остава винаги само в сърцето. А главата може да си прехвърля обидата от лявата половина на мозъка в дясната половина на мозъка. Защото е дуално. Защото имаме лява-дясна половина, защото имаме мъжка-женска енергия, защото имаме възможност да анализираме света, в който живееме, и то е мъжка-женска, лява-дясна, добро-лошо. Винаги може да правим анализ, в който да избягаме от реалността, от истината. Докато в сърцето няма такова нещо. Разбирате ли? Затова обидата остава там. Защо? Защото то знае каква е истината. Ако ние се обидиме, обидата директно лепва в сърцето. Тежестта отива там. Как може да я махнем? Като спреме да се обиждаме към хората. Т.е. да не го приемаме нищо лично. Защо? Ами защото всяко нещо, което се случва в този свят, то е за нас. То е проектирано за нас. Проекцията на материята се случва заради нас, за да може ние да се оправим, за да може ние да намерим пътя към божествените енергии. Всъщност това не е генералната мисия. Душата е за това, да направи връзка с тялото, за да може да направи пътя към божествените енергии, а не да се обиждаме. Страда ли някой орган, да знаете, че имаме блокаж, има сърдене, има конфликт, има запушване на енергии и не може да се разберат материалния и нематериалния свят. Това е играта, реално погледнато. Ани пише: когато някой ни обвинява, че сме безотговорни и мислим само за себе си, това как ни помага? Как адекватно да разчетем информацията в дадена ситуация? Пак ще го прочета: когато някой ни обвинява, че сме безотговорни и мислим само за себе си, това как ни помага? Много е важно анализа, който правиш. Ако си мислиш, че човекът те обвинява, това означава, че ти го правиш вътре в себе си анализа, че даваш оценка на човека, че той те обвинява. Всъщност това, което другия човек, ако казва, че сме безотговорни, всъщност той много често също е в мисия и той говори за себе си. Ако ние обаче знаем, че човекът отсреща има собствена мисия и същото време е наше огледало, и ако ние се разсърдим или приемем или се захванеме за думите му, това реално погледнато означава, че ние имаме работа точно с тези думи. Ако някой ни обвинява нас, както ти споменаваш, това означава, че трябва да се позамислим кого ние обвиняваме навън. Защото Вселената идва да ни покаже всъщност кое е нещото или някой, когото ние обвиняваме. Защото в същото време в менталното пространство ние може да обвиняваме и Твореца, че не ни помага. Че всъщност съдбата ни е такава, а всъщност съдбата ни е точно по най-добрия начин направен, за да можем ние да платим. В случай трябва да сме благодарни, защото може да си платиме съдбата. Това е начинът, по който ние е хубаво да отговаряме на божествените енергии, на всичко, което ни се подрежда в нашия живот. Тогава никога няма да мислиме, че другите хора ни обвиняват. Защо? Защото ние ще знаем, че те говорят за себе си, че те са в мисия. Много е важно нашето решение, пак казвам, отговорността каква ни е? Отговорността ни е какво ние ще избереме да си мислиме, зависимост от даденото събитие и дадената ситуация, в която играме. Ако ние повтаряме всички тези наши, да кажем, постъпки, действия и грешки е по един и същи начин, тогава съдбата ни пляска шамар, т.е. най-често се случва между роднини, близки, познати. След това разширява кръга. Изведнъж човека си намира работа и отива на друго място,
Защото съдбата му предоставя нещо, което е по-сериозен шамар, за да може той да разбере къде всъщност трябва да промени нещо в себе си. Това е адекватното разчитане на информацията в тази дадена ситуация, която мога да дам в този случай. Не го приема и лично. Ако някой те обвинява, по никакъв начин не го приема и лично, защото, пак казвам, той също е в урок. Всички хора са в урок. Трябва да слезе на някой аватар, който е Бог в човешко тяло, но той никога няма да обвини друг човек. Той просто ще знае. Голяма част от гуровците, които са на по-високо ниво, те не са аватари. Те знаят за тези системи и всъщност имат изключително много последователи и ученици и им дават точно такива структури, в които да разберат, да се дигнат по-осъзнато отгоре и да не се обиждат. Защото обидата, пак казвам, отива в сърцето. Обвиненията пак в сърцето. Сърцето е органът, който поема всички тези неща, защото, пак ви казах, мозъка винаги бяга. Той винаги обвинява нещо друго, нещо, което е извън нас. Той си намира оправдание да се случат нещата. Или страх, или загуба на нещо. Винаги в мозъка ни има оправдание. Тогава тук ние трябва да се намесиме с единното сърце и да кажа, чака малко са. Нали? Ние сме едини. Ние е хубаво да помислиме за цялото, за да може да станем светлини. Тялото иска да бъде светлино. Той иска да трансформира клетките си в светлина. Докато душата иска да направи връзката с божествените енергии. Е как да го направят двамата заедно? Хем да стане. Това са го правили богомилите на времето. Обаче за това нещо да се случи трябва да има единство. Единство, в което разума, който е кочияша на каляската, пътника в каляската, аз ви казах причета, пътника е в каляската, това е нашата душа, кочаше на нашия разум, поводите са ума, а конете са чувствата. Ако кочаше спре да прави нещо друго, това означава, че душата също спира нейния път. А идеята на каляската е да закара душата от точка А до точка Б. Задачата на кочаша, който е нашия разум, е да закара душата от точка А до точка Б. И те трябва да са в синхрон, в баланс. Защото той, ако обърне пътя на другата страна, тогава душата няма да може да отиде в другото място. Как да реагирам отговорно към агресивно отношение от страна на даден човек, въпреки че си положителен и пускаш любов? Означава ли, че като няма комуникация между хората, има разлика в нивата на вибрациите? Отговорната реакция означава да не се страхуваш първо, а да знаеш, че това е съдба и ти се намираш на пътя да си платиш съдбата. Ами, трябва да благодариш в такава ситуация, че имаш възможност, че ти се е случило това нещо, за да можеш да адекватно да платиш. Това е все едно да влезнеш в ресторан, да си поръчаш и след това да си платиш яденето. Реално погледнато, това е менюто. Този човек, който идва като агресивен към тебе, всъщност е твой най-добър приятел в случая. Защо? Защото останалите хора не искат да направят това, което този приятел иска да направи към тебе като договор на душите, слизайки на материално ниво, защото другите, ако го направят, това означава, че ще им се натрупа карма, т.е. ще трябва да платят тази съдба. Много често само приятели се навиват, как се казва, да ти направят проблем, защото те знаят, че този проблем трябва да го платят. Един вид, влизайки в ресторанта, те плащат сметката. Така че, бъди благодарна в ситуациите, в такива ситуации, защото понякога хората, които ти нараняват, всъщност те плащат сметката. И то много често винаги е така. А ние, ако реагираме с отношение, с отговорност към
това, че това е подредено и това е божествено, първо се сетиме за божествените енергии и с благодарност, ще виж колко лесно ще мине през такава ситуация. И пак се връща на това, ако кажеш ли, че този човек е агресивен, има агресивно отношение към тебе, това означава, че му слагаш етикет. Трябва да внимаваме с етикетите, защото ние сме непрекъснато в уроци. Нас непрекъснато ни изпитват. Няма как да излезнем от колелото, пак казвам, на сансара, ако непрекъснато обвиняваме другите хора. Мисъл, всяко нещо, което се случи, то си има причина и следствие. Просто такъв е живот, в който живеем. Внимаваме. Мисли, думи и действия. Ето ви е другата отговорност. Какви мисли ще имаме? Ако ние си мислим, че човек е агресивен, това пак е отговорност и тя се записва. Едно е да действаме, друго е да говориме, което пак е може да бъде агресивно, защото вие знаете, че думите сътворяват. И мисълта е по същия начин, само че в менталното пространство. Думите се навиват около нас и всъщност променят нашата аура. Ами пише, може ли да направиш лайв как да свързваме сърцето и мозъка си в хармония? Благодаря. Имам една хубава медитация. Може да си поръчате в ican.bg. Има медитативни упражнения. Тази медитация се нарича изключително мощна и се нарича повишаване на енергията в тялото. Там, за тези, които искат да повишават енергията в тялото си, отделно да се свързат с всички елементи, е начина да го направят. Така че това е медитативната практика. Пак, каква е разликата, когато имам ситуация с много близък човек или с далечен познат? Най-близките хора са нашите най-добри приятели. Много често с тях се правят тези връзки за изчистване. Просто имаме такива договори с тях. Най-добрият вариант е вместо влизаме да губиме енергия с други хора, да го направим с нашите роднини, с много близките ни хора по същия начин. Не случайно са тези договори. Затова не бъдете в лоши настроения, в лоши отношения с близките, напротив, изчистете ги. Ако се появи далечен човек, с който имате проблеми, това означава, че не сме го направили на близко ниво. И Вселената ни идва с отговор от далечно разстояние, за да мога да променим нещо. Благодаря ти за въпроса. Как отговорността ни помага е с това да бъдем по-дисциплинирани. Как става това нещо? Когато без да чакаме, ние реално погледнато отделяме усилие и внимание, затова веднага да реагираме. Както дадох примера с телефона, ние не губиме време, ние веднага отговаряме. И другото, което е как като сме дисциплинирани. Отговорността се тренира, тя е като да бъдеш дисциплиниран. Дисциплината е като мускула в нашето тяло. Колкото повече си дисциплиниран, толкова повече ти затвърждаваш навиците, които си натрупал. Защо? Защото човек много често реагира на дадени ситуации с негативност, защото е натрупал такъв мускул в себе си. Тоест, в дадени ситуации, когато не знае как да реагира, няма знание, той реагира в негативност. Затваря се страх и всъщност тогава не може да прояви отговорността, която всъщност е нещо изключително важно в живота му, за да може да си плати съдбата, т.е. да си плати сметката. А енергия има, т.е. може да плати сметката, обаче в тази ситуация нещо го блокира и той не може да бъде адекватен в ситуацията. Какво означава да бъде адекватен? Означава да не се страхува, когато сме на работа, когато непрекъснато нашата дума тежи. Какво означава нашата дума да тежи? Това означава, че когато дадеме обещание, хубаво ние да си го спазим. Тогава нашата дума тежи. Първо тежи между нашите най-близки роднини. Защо? Защото ние си изпълняваме обещанията, държиме на думата си и винаги се случва, особено пред децата ни. Изключително важно. Тогава
нашата стойност се качва. Ние сме отговорни към децата си и ги учиме на тази отговорност, която последствие те трябва да направят. Как да накараме човек до нас да спре да употребява обиди и негативни думи? Това е много натоварващо. Ами, първо трябва да разберем от всичко това, което казах, че случва ли ни се, това означава, че това е нашата съдба. Въпросът не е да се примиряваме в това, обаче да разберем първо, че що ни се случва, има смисъл. Трябва да разберем повече защо ни се случва и да променим нашето отношение към действителността. Направи го първо в менталното пространство. Виж с този човек дали по някакъв начин назад във времето, осъзнатият ти живот, дали ти не си го правил към него, дали не си го правил към други хора. Ако това нещо е така, ако си по-сензитивна, е възможно да го видиш назад във времето в други животи. Когато го разбереш, че си го правил към други същества и това ти се случва с цел да можеш да платиш съдбата си, тогава ти приемаш тази съдба, защото нищо друго не мога да направиш. Ти не можеш да се биеш срещу съдбата. Не можеш да се биеш срещу творческите енергии. Но можеш да направиш избора ти да е по-различен. Да го направиш с осъзнаване. Можеш да се заявиш, можеш да кажеш защо, можеш да си поговориш, може да зададеш въпроси адекватни, без страх. Можеш да отговориш на тези думи, на тези обиди с позитивни изречения. Повярвай ми, с доброта, както казвам, с безусловна любов, повярвай ми, следващото нещо, което трябва да направиш, е малко да се въоръжиш с търпение, защото другото ще спре. Отсреща ще спре. Няма как да не спре, защото срещу безусловната любов няма как да се отговаря. Тя е по-силна от обидите и от негативните думи. Защо? Първо да разбереш, че това не е лично. Това има смисъл да се случи към тебе. Защо? Защото назад във времето някъде нещо си направила. Дали е сега, дали е в минал живот, дали към други хора, просто знай, че ти трябва да си платиш сметка. Заставаш си срещу съдбата, казваш си ментално и аз си плащам тази съдба. И виж просто отношението след това, когато ти промениш с осъзнаване на нещата, да видиш другия човек, дали ще продължи така да се държи. Но не го предизвиквай, защото реално погледнато има много неща, които могат да се кажат. Не знам твоя случай, аз работя с хората непрекъснато в такива случаи. Понякога имаме на седмицата по два сеанса с цел да разбереме дълбоките причини за това нещо, да изчистиме. Така че в този случай не мога да кажа точно големия, да кажем, проблем или дълбоката причина за това, което ти се случва. Трябва да разбереме, че ние се променяме непрекъснато. Това е хубаво, защото ние по този начин буквално си плащаме съдбата. Другото, което е изключително важно, е да бъдем изключително честни с хората. Честността дига нашата стойност. Така ни прави много по-отговорни към това, което се случва навън и най-вече към нас. Нека да бъдем честни към нас, за да може да сме подредени. Защото ако ние сме подредени, тогава света около нас ще бъде подреден. Много често хората, които идват при мен, казвам какво искаш в живота. И той казва, искам да помагам на хората. Обаче, когато искат да помага на хората, непрекъснато казвам, че трябва да махне думичката искам. Защото ако иска днес, иска утре, иска други ден, иска по-пълна така. И то всъщност се получава едно искане и всъщност помощта е няма. За да помагаме на другите хора, реално погледнато, първо ние трябва да помогнем на себе си. Ние трябва да се подредиме себе си. Всъщност това иска душата. Отговорите, които дава душата на тялото, е първо да се погрижиме за
тялото, за нашия вътрешен свят, защото наистина промяната започва отвътре навън. И чак тогава да дадем стойност на другите хора, да бъдем всеотдайни към тях, защото така ще постигнем успех, защото ние даваме част от себе си към другите хора, за да могат да постигнат техните потребности и чак тогава ние да бъдем удовлетворени в нашите потребности. Когато искаш да постигнеш нещо, постигайки го, ти всъщност го чувстваш. Когато го почувстваш, ти всъщност си го постигнал. Това е. Нито искаш, нито трябва, нищо не трябва, защото нищо не зависи от нас. Ние просто избираме да реагираме в дадена ситуация. А днес ще направим тази премахване на тези отговорности, които сме натрупали назад във времето. Затова тези от вас, които искат да го направят това упражнение, просто нека да се отпуснат, могат да бъдат седнали, легнали и най-важното е да си затворят очите. Когато си затворите очите, насочете вниманието си навътре към вашето тяло. Насочете вниманието към дишването, към ноздрите и дишайте студения въздух, който поемате и усетете топлия въздух, който излиза от ноздрите. Направете го още няколко пъти, за да може да успокоите тялото, почувствате тялото по-релаксирано. Направете дълбоки вдишвания и останете спокойни. Нека мозъкът да не си представя нищо. Не следвайте мислите, просто оставете процеса да се случва. А сега с мисълта бъдете в центъра на главата си. Сканирайте цялото тяло и вижте къде има участъци, които са под напрежение, умор, болк. Дишвайте отново, релакс, енергия и бъдете в тези участъци, за да освободите органите и клетките ви от това напрежение. Усетете тялото си по-спокойно, по-леко, по-хармонично. Сега отново се върнете в центъра на главата и си представете как вървите по една поляна. Усетете цветята, мирис, полуха на вятъра, топлината на слънцето. И вижте в средата на поляната нещо като подиум. Качете се на този подиум и вижте как на подиума има също един екран срещу вас. При стъпването на подиума екрана се активира и виждате картини от вашия живот. Отдолу в дясно има и цифра, която непрекъснато се променя. А сега вижте момент от вашия живот, където сте реагирали или където не сте реагирали, където сте останали отговорни или безотговорни. Тоест участък, място, където искате да промените нещата. Реагирайте по начин, който според вас е най-подходящ в тази ситуация. Вижте как цифрата от долу дясно се променя.
вижте друга случка във вашия живот. Където отговорността не е била тази, която сте искали да бъде. Реагирайте по начин, който според вас е подходящ в дадената ситуация. Вижте друга случка, в която не сте реагирали, а сега вече може да реагирате в тази ситуация с увереност, съзнание, как да се случат нещата по най-добрия начин за вас. Вижте след тази отговорност, която поемате в тази ситуация, как цифрата също се променя. Минете през няколко такива събития, в които искате да кажете и да поемете или не сте поемали тази отговорност. Бъдете уверени, смели, бъдете силни. Бъдете съзнанието, което е с вас, за да може да реагирате по най-правилния начин. Всеки път, когато поемете отговорност и реагирате адекватно, правилно, вижте как цифрата се променя. Добре. Сега прекратете с тези промени във вашия живот, в поемането на отговорност. Вижте цифрата, която се е променила от началото, когато стъпихте на този подиум, и сега, когато спряхте вече да променяте нещата във вашия живот. Запомнете цифрите и бавно се върнете, слезнете от подиума, върнете се по полянката. И вече може да се върнете в физическото възприятие, в момента, в който се намирате. Бавно раздвижете пръстите на ръцете на краката, може да си сложите дланите на очите и да благодарите на процеса. Благодаря ви за това, че направихте това медитативно упражнение, което ни даде възможност да се върнем назад в времето, в минали животи, които изникваха пред вас, за да може да реагираме адекватно с отговорност към тези събития. Цифрите, които видяхте, са всъщност олекването и отговорността, която човек променя с реакцията си към дадени ситуации. Тази медитативна практика може да си я правите и самостоятелно. И да напишете отзиви как сте се почувствали след като сте правили тук или вкъщи. Това ще остане на запис, така че може да си го изгледате още веднъж и да напишете как сте се почувствали. Чувството, което изпитвате в олекване и в натежаване, е нещото, което може да ви така да ви подскаже в каква насока вкарвате отговорността, дали утежнявате нещата в действието или всъщност облегчавате нещата. Така че при едни хора може да е в
покачване, при други да е в понижение. Много е важно чувствата на сетивата, които изпитвате. Това е нещо, до което е интересно в тази медитация. Идеята е да се освободите и да реагирате по начин, по който мислите в момента, че е подходящо за вас. По начина, по който се движи скалата, ще разберете как може да реагирате. Бъдеще и минало няма. Има тук и сега. Начинът, по който реагираме тук и сега, всъщност определя нашето бъдеще и нашето минало. Чисти нашето минало и всъщност зарежда нашето бъдеще. Почувствах увеличение. Благодаря от сърце. Приятели, аз ви благодаря. Коментирайте, лайквайте, сърчица, палчета. Който от вас иска, мога да си поръча и другата медитативна практика, която пак ви казах и за премахването на мислите, които сътворяваме през деня, за да може да напредвате се повече и повече напред. Няма проблем, да знаете. Има решение, т.е. има избори. Направете следващия път тази медитация, ще видите как цифрите ще се променят. Така ние работиме със себе си. Това се нарича личностно развитие, личностно усъвършенстване. На физическо ниво, на ментално ниво, на духовно ниво. Това е което искам да ви кажа за днешната тема за поемането на отговорностите. Благодаря за отговорите и различната гледна точка. И до нови срещи! Чао!